Здравейте на всички! Дойде време за последната лекция за тазгодишното издание на Open Fest. Тук при нас е Николай Цветинов и както повечето от вас го знаете, като медал. Браво! Аз медал го познавам вече повече от 10 години. Това, което мога да кажа за него е, че той винаги е бил зарибен по програмирането и се е опитвал да вдъхнови хората около него на темата, на която е зарибен. В началото това беше Java, после алгоритми, JavaScript, Single Page Applications. 2013-та прави първата си лекция на OpenFest за Single Page Applications с Ember.js. После се зариби много горещо по Ruby, отиде на една Ruby конференция и там се зариби много горещо по Elixir. Миналата година води лекцията «Защо Elixir?». После почна да проповядва, че функционалният стил на програмиране е най-добрият стил на програмиране. После се зареби по типизираните езици повече. И днес ще ни говори за типчета и типажи. Медъл, ти си. Добре. Пляскайте като свършим, смисъл защо сега. Добре, има много забавно заглавие, което е типове, типчета и типажи. Типове като types, типчета като класове, защото те не са истински, и типажи като трейтове или тип класове. Оттам идват тия неща на OpenFest, затова и картинката. Това свети? А, супер. Така, винаги правя тази презентация. Кой съм аз? Аз съм Николай Лимедал, както казахме, и съм програмист на сървър и инфраструктура, работя в ВИК-то вече, преди в транспорта. И съм част от ElixirLang.bg, които правим курса по Elixir в EMI. Миналата година говорих за Elixir. Имаме си логото, има лепенки на курса, там оставих. И други неща съм. Ето, имам си снимка с GitHub, Twitter и блог. И този блог всъщност е важен за тази презентация. Така, винаги питам и кои сте вие, защото от публиката, колкото е важен презентаторът, толкова е важна и публиката. И на OpenFest очаквам някакви хора с интереси в софтуера, може би в хардуера, макар че не очаквам много, те биха гледали нещо друго. Или не ви е интересно да гледате големи данни и да ги тествате, искате да гледате малки данни и техните типове, аз съм човека. Или пък се познаваме с повечето от вас, което е така, няма да сте много. Имаме една картинка от по-бивш OpenFest, където го има Веско пак. Така, почваме без се лигава повече, толкова много, защото този път съм сериозен за разлика от повечето пъти, като правя такива презентации. Така, програмирането идва от математиката и развива математиката, отива в математиката. Защо ни е страх от математиката? Мога да перефразираме този въпрос с ние идваме от мрака и отиваме в мрака. Защо ни е страх от мрака? Или ние идваме от неизвестното и отиваме в неизвестното. Защо ни е страх от неизвестното? Ей, затова не е страх от математиката, защото е неизвестно. И лека полега копаем в нея, но много трудно, защото тя има много странен език и някакви неща не стават известни. Оттам отваряме някакво огромно море от още повече неизвестни неща и пак ни е страх. И по-смелите хора дълбаят и развият програмирането, използвайки математиката. Затова ние се върнем назад и ще използваме математиката като начало. 30-те години на миналия век Лонсо Чърч представя ламбда смятането, което е нещо като език за програмиране, ама по това време, което е нямало компилатори и такива щуроти, на лист хартия може да си компилирате като в EMI-то, както са по контролните. И главно съответно минава през няколко допълнения и предефиниции, ние ще разгледаме някои допълненията, но интересното нещо е 40-та година, когато имаме ламбда смятане с прости типове или simply typed ламбда calculus, от което ще почнем ние. И така дефинираме някаква проста типова система. Ще покажа синтаксата след малко. И при това е имало някакви идеи за използване на типа на данните. Има един математик Ръсъл, дето си играл с това нещо по-в началото на века. Няма да говорим за това. И няма да занимаваме с суха математика по никакъв начин, защото аз нямам толкова акъл. Занимаваме се с ламбда смятането с прости типове като отправна точка. И ще използваме примери обаче от модерните езици за програмиране. Това е ламбда смятането с прости типове. Имаме израз, който или променлив, или дефиниция на функция. Казва се абстракция още. С ламбда дефинираме функция. Това е променливата от тип tau. Така се задава тип, както в Ръст, между другото. И има пак израз, което е тялото на функцията. Или има извикване на функция, като този израз се редуцира първия до функция, а втория може да се редуцира до нещо, може да се поделя на функцията и после се редуцира, зависи как е имплементиран езика, или константа. Значи, представете си вашия любим език за програмиране с статични типове, статично типизиран, т.е. типове, които се по време на компилация се проверяват, и си представете, че има само това. Променливи, дефиниция на функция, извикване на функция.
и константи. Само това по-множество от синтаксиса си. Е, оттам почваме. От това бяло петно. И ще почнем толкова назад, че ще ви питам какво представляват програмите. И няма да ви чакам да отговорите, защото иначе загубим време, и ще ви договоря. Някаква логика, която използва данни, прави нещо тия данни и връща данни. В смисъл, програмите без данни нямат смисъл. Ние се занимаваме с някаква информация. Дали ще живеят кратко или дълго, тия програми няма никакъв смисъл. Важното е, че те работят с данни. Дали ще е някакъв сървър, който взима данни, връща данни постоянно, нали? Или ще е някакъв скрипт, който начални данни взима като параметри или за хардкодени в него и връща данни. Абе, програмата работи с данни. А данните, какво са? Информация. Информацията има форма и свойства. И за да работи нашата програма с тази информация, трябва да знае формата и свойствата на информацията. Ето, както казах, говоря за данни, като в стената стая. Обаче тук на по-малък, тъй като е по-малка залата, на по-малък, нали, такъв зуминг, не знам какво се вика. Сега, за да пишем програми, не трябва език. И езика, както как, ще почнем от Lambda смятането с прости типове или Simply Typed Lambda Calculus. И ще почнем да го разширяваме. Тук съм го разширил малко с, че мога да задам на константата някакъв тип, ако поискам, ако не е толкова очевидно това е. Или мога да си направя лет израз, който си дефинирам променлива, която ще е някакъв израз, ще използвам друг израз и ще го разширяваме още и още и още това нещо. Но повече няма да използваме този синтаксис. Всички тия неща, които ги правим с тези езици, с които ще ги покажа, мога да ги направим с този синтаксис. Просто няма да го използваме, защото няма да се занимаваме с суха математика. Ако искате такова нещо, може да отидете в МИ-то, има един курс по ламбда смятане на Трифон, той прави такива неща. Сега, тоест, в нашия език имаме този синтаксис. Ето да речем в Haskell, тук казваме, че това value от типа T. Това е някаква константа от типа T. Или много подобен let израз имаме, че тук хикс е value от тип T, в самия израз, който е хикс, той ще върне себе си. Или в ръст, по този начин се дефинират променливи, в Java или C++ по този начин се дефинират променливи, имаме този синтаксис. Както ви казах, няма значение от език. Важното е, че мога да правим тия неща. И да дефинираме функции, да извикваме функции. Та така, имаме синтаксис, нямаме типове, бяло петно. Затова на това бяло петно ще дефинираме целите числа. Защото един програмен език се нуждае от числа. За да смятаме, се използваме интерпретатора за калкулатор, да речем, което аз правя. Така, множеството от възможни типове на нашите езици е като множество от множество. Горе-долу. Като всеки елемент на това множество от множество е някакво множество, което задържа всички стойности на дадения тип. Тоест на числата би било нещо такова. Ето ви бялото платно, това е множество. Би могло да е обаче, аз обаче не мога да рисувам и съм го направил. Моите диаграмки са малко грозни. Но идеята е, че има интиджери. Как са имплементирани тия интиджери, не ни интересува. Дечем в Ръст имаме 32 битови интиджери. Имаме друг тип, който е 16 битови интиджери. Имаме unsigned, имаме signed. За упростение си представяме, че нашия език има само един тип интиджери. Не ни интересува как са имплементирани, не ни интересува тази константа, колко е точно. Имаме си ги. Така, и това мога да правим това. Дефинираме, че хикс е 5 или в Haskell константата 5, че е интиджер. То това е очевидно, ама ето мога да кажа, че интиджер, да не се чуди. Какво е? Тоест няма значение как се дефинира типа, важното е, че го има. Това значи ли, че нашия език може да работи с данни от тип цели числа? Делката каза да едно време, аз ще ви кажа не. Защото няма операции за работа с числа. Затова ще дефинираме най-простата операция. Операцията за смяна на знак. Сега, няма значение, нали, имплементацията на тази операция. Важното е, че не мога да дефинираме функции, значи мога да дефинираме като функция. И ще кажем, че negate е функция, ето това е ръст, ако се чуете какъв е синтаксиса, която взима нещо, което е число и връща число. Как е имплементирана, не интересува вътре в език, не ни интересува как работи език. Интересува ни типовата система и само от това се интересуваме. И работи, тук пробвам, че работи, браво. Значи мога да си представя функцията като някаква трансформация, т.е. някаква стрелка, която излиза от множеството на интиджерите и се връща в множеството на интиджерите или нещо такова. Да. Та, в примера си дефинирахме променлива negate. Забележете, че функцията беше на променлива. Следователно, в ръст казахме, че така се дефинира. Променлива с някакъв тип и е стойност. Значи тази променлива на гейт може да има тип, тъй като ръст е хубав език, той има инференс и мога да изпуснем типа, аз го изпуснах, но мога да зададя типа. Тоест това е функция, това е типа функция, която взима интиджер, както казах, в ръст има такива интиджери, да кажем това са нашите интиджери, i32 и връща i32. Следователно, това е някакъв тип пак, що мога да го дефинираме по този начин. И в C++ може да направим нещо такова, тук мога да пишем autoday, ама
както винаги, да инфернеме, аз нарочно съм сложил типа. Същото нещо в C++, пак е функция int и int. Той взима int, връща int. Тоест това е някакъв тип, който ги има в нашите езици за програмиране. И не сме променили синтакса за сега. В смисъл, пак е променлива, просто нейната стойност е функция. Не мога да дефинираме функции. Така, функцията от int към nit, е така се правят int, стрелкичка int, са стойности на този тип. Нали? Нов тип. Имахме си числата като тип, сега добавяме нов тип. Тип, който мога да наречем, функции взимащи число за параметър и връщащи число. Това означава, че всички стрелкички от типа int към типа int са стойности в нашето множество типове и си имат собствено множество. В принцип се казва home множество, това нещо няма значение, стрелкичките тук. И тук имате apps, друга така функция на едно число и така нататък. Супер, сега може да си ги визуализираме нещата. Добре, значи действията са вид данни. И може да си дефинираме стойности от типа функция взимащо число за параметър и връщащо число, използвайки синтакса на езика. Това ни дава възможност за абстракции. Нещо, което в Java до дадено време го нямаше, така се дефинираме функции, но няма значение. Тази абстракция сега даже и в Java има. Как е имплементиран, друг въпрос. Така, да може да се дефинираме много такива функции. Колко точно, после ще ви кажа. Но как да кажем за функция на два аргумента като събирането? Как ще опишем в тази система от кръгчета и стрелкички между тях и да речем? Как ще я ползваме? И нашия синтаксис, началния, беше само функция от един аргумент. Нямаме право на функция от повече аргументи. В OCaml, това е OCaml, което виждате, дефинираме плюс, което е A и B и A плюс B. Ако му видим типа в OCaml на това нещо, мога да му видим типа, ще видим, че типа е int стрелкичка, int стрелкичка, int. Или в нашата нотация, с голяма буква int стрелкичка, т.е. доста подобна нашата нотация. Сега да видим Java, защото не сме гледали Java, да видите в OCaml този прост код, какви красота има. Дефинираме си един v-function, т.е. функция, която взима два аргумента, integer и връща integer, който е плюс, същото нещо като в OCaml. Обаче си дефинираме един function, който не е един аргумент, който взима integer и връща function, който не е един аргумент и взима integer и връща integer. Плюс, който има това тяло. Интересното е, че като ги извикваме първата функция така, а плюс по този начин, като поведение са еквивалентни. Което означава, че що да не използваме функция от един параметър, която връща функция от един параметър, като връща функция от един параметър, да речеме, за функция на три параметъра. Можем да го направим. Така че този тип in за питайка int int, мога да го представим като in стрелкичка int, като в OCaml, както беше. Физи като Haskell си има такава синтетична захар. Гледам всичко да е на български, между всички термини. Синтакси sugar на английски. Добре. За маскиране на това, освен имена, нали? Маскиране на това е винаги така. Взех да се чета глупости, човек. И това нещо се казва Кюринг. Идва и от името на Haskell, Кюри. Много други неща идват от този човек. Може би сте чували за езика Haskell. В смисъл се използва името му за много неща. И така може да си представим тия функции като стрелкички от това множество int към множеството int, стрелкичка int. И те образуват собствен тип. Нали? Аналогично е за функции на множество параметри. Мога да слагаме типове до безкрайност. От int стрелкичка, int стрелкичка, int стрелкичка, ба-ба-ба. Та типовата система може да си я представим като съвкупност от множество с стрелки между тях. Не е точно съвкупност от множество. Някои хора му викат това нещо категория, няма да говорим за това нещо. Той не е истинска категория даже, това са типовете. Но може да си моделираме типовата система. Като сега не сме казвали дали език е статично типизиран, динамично типизиран в самите рисунки. Те работят и за динамично типизиран език, защото тия рисунки никъде не са казали дали по време на компилация се чекват или по време на изпълнение. Добре. Добре се движи с времето май. Затова мога да говорим за още основни типове. Вече дефинирахме числата, сега ще си говорим за други типове. Ако типовете са множества, кой често е използван тип би бил множество само с два елемента. Ако си мислите за булиана, сте прави. Той е често използван тип само с два елемента. True и false, ето го в картинката. И сега като го имаме, може да се дефинираме функции bool към bool, като not. Или bool към bool към bool, като and и or, конюнкцията и дизункцията. Или int към bool, като тези функции, които проверяват дали едно число е четно или нечетно. Или int към bool, като по-голямо, по-малко те, които сравняват числа. Тоест може да дефинираме още и още типове такива. И тук съм направил една картинка, започнаха стават големи и по-грозни, затова скоро ще спръс картинките. Но горе-долу не съм рисувал стрелкичките вече, защото те ще стане много сложно, пък ние не обичаме сложни неща. Често използвам тип с един елемент. Ако сте си мислили за юнит в Ръст,
или void в процедурни езици като си. Да, това е. Void, единствената му стойност е void, то наистина се използва като стойност, защото тези езици не са точно в математиката, са много далеч от математиката и бягат от нещо, от ние, които се страхуват от математиката, но принцип е известен като unit. И обикновено в функционалните езици използваме и това нещо за него, което е празен tuple или unit. И то е интересен, защото с него вече мога да дефинираме функции, които не взимат стойност или просто взимат дефалтната стойност на unit и вършат нещо. В OCaml синтаксът е много интересен, че в OCaml, като дефинираме функция, която има празно тяло, пишеме f скобки равно на 5. Както дефинираме в други езици, функции без параметри, f от скобки. Само че тук функцията излиза типа unit към int, както виждаш, това е unit. Ако бях написал просто f е равно на 5, ще е променлива f, която сочи към константата 5. Така, разбира се, може да имаме много типове само по един елемент. Да речем noting тип или non тип или null тип, които имат само по една стойност. Или много типове с по две стойности. Да речем тип, който има A и B. Ей, тия двете неща. За сега си говорим за някакви познати неща. Сега интересно е дали има празен тип. Има празно множество, защото да няма празен тип. Ами в Ръст мога да дефинираме функция по този начин. Функция, която взима число и връща удивително. Какво е това удивително? Означава, че програмата се щупи, когато тази функция се извика и ще зацикли. Ще се панира в случая. В Haskell пък имаме, зависи как пуснем гъхцето, но имаме data empty. Това нещо, ако използваме някъде, програмата ще гръмне. И това му се нарича bottom или е този знак тип. Прича на нещо знака. Функциите при програмирането не са математически функции, затова те изпълняват някакви някакви инструкции и могат да се щупат. Не знаеш, по-моему, данните идват отвънка обикновено, така че затова има и такъв тип. Интересно е, че мога да разгледаме този тип като подмножество на всички други типове, защото функция от int към int също може да се щупи. Следователно може да изкара удивителната. Не? Добре, и затова това нещо не е категория, но това е друг въпрос. Сега, си говорим за алгебра. Не за математика чакаме да си говорим. Функционалните езици имат алгебрични типове от данни. Той в другите може да дефинираме нещо такова, но когато имаш mutable state е малко трудно да знаеш какво се случва с нещо по-сложно. Както може би ви знаете, че виждате, че аз съм фен на функционалните езици. Първо ще почнем с продукт. В една алгебра трябва да има умножение, нали така? Значи имаме множество типове продукти. Първо ще си говорим за продукт на само два елемента. В еликсир да речем, ето, сега имаме динамичен език. Има нещо наречено tuple, т.е. наредена двойка, както се знае в математиката, като първият му елемент от един тип, вторият от друг тип, може да е от един и същи тип. С кръгли скобки в еликсир, в други езици с кръгли скобки. Значи това е тип, съставен от два различни типа. И колко елементи има този тип? Ами може да имаме, ако имаме този тип от числа към числа, т.е. имаме наредена двойка от число и число, значи може да имаме следните вариации. 0, 0, 0, 1, 0, 2, 0 до безкрайност, 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1 и безкрайност, казка. Т.е. колкото имаме числа, като декартово произведение на множество ни идва, колкото имаме числа, по колкото имаме числа, оттам идва продукт. Обикновено продуктовите типа от два елемента има тези две функции, first и second, това е Haskell, като едната връща първият елемент, другата връща вторият елемент. За сега си говорим само за тюпли от два елемента за това. Значи, ако си ги представим като стрелки, first ще сочи към типът, който идва като първи в продуктовия тип, а second към втори. Ще си го представим, аз ще ви покажа картинка. Мога да дефинирам нещо като pair в Java и C++, ако ви е трудно да си го представите и не сте писали на нормален език. Може да имаме и продукти от потричен. Да, нормалността е нещо интересно, зависи от какви очи идва. В смисъл, за един човек нещо е нормално, за друг човек нещо друго е нормално. Това е хубаво, хората са различни. Може да имаме и продукти от по 3-4 N типа. И горе-долу така мога да представим продукта. Като да речем, ако беше от 3 елемента, може да имаме first, second и third. Или LM, 0, LM, 1, LM, 2. И така нататък. Мога умножаваме, сега трябва да вземем да събираме. Какво е сума? Сумата за хора, които не са занимали с функционални езици, ще е малко странно нещо. Но които са занимали с функционални езици е много известно нещо. Обикновено, ето ви един пример за сума е either, което е или едното, или другото. И конкретна сума е boolean, т.е. сума, която е или boolean, или integer. Т.е. нормални value-та са left true или right 5. Left true, left false са нормални value-та, right 1, right 0, right 5 са нормални value-та. Не може да имате left 5, да речем, или right true. Трябва да е left е винаги от единия тип, right е винаги от другия. И винаги имате едното само. Така, колко стойности има в този тип? Ами, булевите стойности са 2,
и тия, които са в числата, са бройката на числата n от int. И в даден момент имаме само отляво или само отдясно, както казах, т.е. 2 плюс int. Затова оттам сума идва. Затова му викаме сума. В някои функционални езици имаме pattern matching. Това е важно. И така може да дефинираме функция, която приема стойност от сумарен тип и да напишем няколко имплементации на тази функция. Ето нов синтаксис си вкарваме. Карахме си нов синтаксис за продуктите, вкарахме си нов синтаксис за сумата, вкарваме си нов синтаксис за pattern matching. Че мога да пишем много тела на функция, която спрямо, ако нещо е left нещо, се държи така, ако нещо е right нещо, се държи така, ако нещо е blah нещо, се държи така. И пример за такава функция, да речем, е false, която при 0 и при false ще върне false, при всичко друго ще върне true. Тоест, ако false от boolean бихме имплементирали с pattern matching в Haskell по този начин, ако имаме left false или left 0, това връща true, защото те са false и верното, ако имаме left true или left right, каквото и да е, число ще върне false. Друга известна сума е maybe, като maybe е в частен случай neither. Просто left-ът ви е just, пък right-ът винаги ви е nothing, тип, който има само един елемент, който се казва nothing. И в общи линии maybe от int има int плюс един елемент. Всичките integer плюс nothing. Сума. Ето ви в ръст сума, айдъра точно от booint. Освен pattern matching с функции, мога да го имплементираме с case оператор, case of оператор, match оператор, зависимо от синтаксиса на езика, това прави абсолютно също нещо като false, просто в друг език. Както ви казах, езика няма много значение. И това не е номерация, това нещо. Тук не е номерация, enum aider, не е номерация като в C++ и Java, които са просто наредени етикети. Също това нещо се нарича tact union, или точно това, което наричаме сума. Ето ви в Elixir сумата. Между другото, там с TypeSpec мога да дефинираме точно това. Elixir е много хубав език, както виждаме. И така. И така се дефинира сумата в множествата. Що тези сочат към това? Ами защото Either конструктор ги инжектира вътре в сумата, при което не е истински union, защото ако беше сума от integer и integer, нямаше да имаме едно един път, а ще имаме left едно и right едно. Той си ми слага етикети или тагове. Това се казва tact union. Супер. Експоненти. Айде още нещо алгебрично. Кои типове са експоненти? Ма ние ги знаеме, нямаме нужда от нов синтаксис за тях. Функциите са типа експоненти. Защо са функциите типа експоненти? Те образуват тип, значи са тип. И им му се вика експонентен тип. Добре, колко стойност има типа booint? Ми, какви функции възможно имаме като поведение? Някой, която при true ще върне някакво число и при false ще върне някакво число. Всяко от тях, така да я виждаме. Тоест, за всяка бустойност имаме възможности интиджерите. Тоест, сега ще ви покажа каква е идеята. Значи имаме функция, която при 0, при true връща 0 и при false връща 0. Функция, която при true връща 0, при false връща 1. Тип функция, която при true връща 0, при false връща 2. И пак, тип функция, която при true връща 1, при false връща 0. Тоест, колко интиджери има? Int по int. Тоест, int на квадрат. Ако имахме тип от 3 стойности A, B и C, щяхме да имаме функции, които при A връщат 0, при B връщат 0, при C връщат 0. Функции, които при A връщат 0, при B връщат 0, при C връщат 1. Функции, които при A връщат 1, при B връщат... и така нататък. Тоест, бройката на числата на трета. Тоест, функциите се викат експоненти, защото дигат на степен. Така, това им е бройката. И винаги вие на резултата бройката, дигната на квадрата на колкото бройка има елементи в аргумент. Така. Ху, нека се разширим още малко езика с рекурсивни типове този път. Много любима картинка. Значи, тук сега си добавяхме някакви типове, допълващи ламда смятането с прости типове, просто не го правим с оня синтаксиса в нашите синтакси. Добавяхме си продукт и това си беше нов синтаксис. Добавяхме си сума и така нататък. Сега си добавиме, но едно нещо има при ламда смятането с прости типове, че то винаги, ако имате нещо, което ви тества типовете и тази компилация мине, тази програма винаги ще се изпълни до тук. Никога няма да се счупи, никога няма да получите bottom. Обаче този език и ограничение не е Turing Complete. Значи, за да стане Turing Complete, ще трябва да вкараме някаква рекурсия. Ето ви рекурсивни типове, просто се срещат от другата страна. Тук в OCaml дефинираме списък от интиджери, който може да използваме сумата и произведението, между другото, да го дефинираме. Нещо, което вече си го имаме в синтаксиса. Което или празния списък, или произведение така в OCaml, интиджерче и списък. Или пък в Haskell дърво. Или е листо, или едното дърво. И в Rust, Java, C++ може да дефинираме типове класа, които имат полета от типа себе си.
Използвайки типовете, които са рекурсивни, може да се дефинираме мю комбинатор на ниво типове, с който мога да използваме да се дефинираме лай комбинатор на ниво стойности и да се дефинираме рекурсия, но нека да приемем, че има рекурсия вече в езика. Така, типът, интересно нещо е, че типът списък от числа и типът списък от булеви стойности са два различни типа. И после има смисъл това нещо. Сега, произволни типове, които вече потребителя на езика може да се дефинира. В някои езици има записи, които са просто тюпали, но вместо тюпалите да имат 0 и 1, имат някакви лейбъли. И самият тип също има лейбъл. Това е rank. В него се дефинира record, който е все едно, че нов тип, който се казва person. И има елемент, че това е синтакса за tuple точно, просто вече имаме и лейбъли в него. Има първи елемент name, който по дефалт е празен string, или ID, което не знаем какво е, не ни интересува случай. Друго нещо, което може да използваме за да си дефинираме наши типове, са наречените речници, които няма значение как са имплементирани. Ако е mutable езика, ще са имплементирани по един начин, ако е mutable по друг начин, не ни интересува това нещо. Важното, че имаме ключове към стойности, като ключовете нямат никаква подредба. Може да имат подредба, зависи как са имплементирани, но не ни е нужно това нещо. Така. И доста езици имаме нещо наречено структури, които са точно такива речници, но с име, именовани речници. Ето и в Elixir. Дефинираме си структура, която се казва person, има age и name. И си имаме един малък person, който е дали на възраст 4 годинки. Ако го инспектнем дали, ще видим, че всъщност има един таен ключ и е нормален речник, който е person. И в общи линии си наистина речник. Използваме речника за собствени типове. В обектно-ориентираните езици обикновено имаме класове, но може да си ги представим като дефиниция на такива структурни типове с име. И някои от ключовете са скрити полета, някои не са скрити полета, някои са функции, които могат да работят с тези скрити полета. И може горе-долу да ги сведем като обектите като стойности от този тип и да сведем, че по този начин може да дефинираме собствени типове. И горе-долу така се дефинират някакви класове обекти. Горе-долу. Затова сега мога да си говорим за полиморфизъм. Полиморфизъм е интересно нещо. Нашето множество типове безкрайно, вече потребителите може да дефинират собствени типове. Вся идеята на полиморфизъм, че имаме функции, които могат да приемат аргументи от различни типове. И спрямо какви аргументи от различни типове са приели, имат различно поведение. С този pattern matching, който си вкарахме, с него може горе-долу с структури да си вкараме полиморфизъм. И сега ще ви покажа нещо, което е на динамичен език, но много познато ще за мен да ви изглежда. На Elixir, защото Elixir много добре се чете. Лесно се чете, даже да не го знаете. Имаме си някаква базов сетъп от стойности, който е краставици по дефалт 1, кисело мляко по дефалт 300 мл, вода по дефалт 300 мл. И си имаме структурка Runs краставици, която се дефинира, че ги има тия неща, плюс още едно ключе в себе си, drink, който е някакъв pointer към същия модул, това е, казва, че е същото нещо, и вътре, че има функция drink, която очаква нещо от същия този тип. И казва еранче. Тук мога да фана точно какви стойности, да кажа еранче от 300 мл вода, нали, ама това няма значение. Дефинираме си таратор. По същия начин имаме drink, който пак поинтва пак функция тук, само че има и чесън, защото еран с вода, като му стои чесън, става таратор. Таратор не е, когато нямаш чесън. Това е много важен момент. И имаме human needs. Е много важна човешка нужда да пием. Какво да пием? Всичко. Важното е, че тук pattern matchваме просто речничето да има drink. Не ни интересува нищо друго, и то да е произведение, което е модул и функция. Могахме тук по-хубава проверка да проверим дали те са правилни. Няма значение. Викаме на модула функцията, използвайки едва ли на нещо това като pointer, с самото нещо, което сме подали. Тоест, ако го викнем тази функция с Iran's краставици, ще се извика, ай това нещо, ще поема Iran's краставици, така е ранч. Ако викнем старатор, ще се извика и това нещо и ще кажа друго си ето. Полиморфизъм. Ето имплементирахме го в език, който с протоколи го прави. Това нещо няма значение. Така, тук използвахме pattern matching и подаваме стойност така на функция drink. Това е много интересно, че просто важното нещо за да работи полиморфизма в този случай е да имаме ключе drink, който има някаква стойност, някаква форма. Всеки речник, който има такава функция, изпълнява това условие в общи линии и върши работа. И това може нещо мога да наречем inclusion полиморфизъм. Да речем, представете си го така, речник с ключе foo е над тип на всички други речници с ключе foo. Защото речник с ключе foo и с ключе bar ще мине, защото ще се pattern matchен само по foo. Речник с ключе foo, bar и bus пак ще мине. И това много прилича на езици като Java, да речем, които в общи линии винаги наследяващия клас наследява всички поленца. Дали ще от интерфейс, т.е. поленцата функции.
дали ще от абстрактен клас функции поленца, дали ще от клас поленца, то наследява поленцата. И вместо pattern matching използваме името на дадения надклас, надтип. В Go, да речем, имаме такива интерфейси, които просто задават функции, какви типове взимат и какви типове връщат. И всяка функция, която се дефинира с такъв интерфейс, каквото да й подадем, каквато и структура, която просто има тези функции със същата типова, които взимат и връщат, ще минат. Нещо подобно е. Сега има и ad-hoc полиморфизъм, който е същия, просто вместо ние да пишем human needs и с pointer-и да не намират правилните неща, езикът го прави за нас. Тоест, дефинираме просто дадената структура функцията и тя автоматично, когато се извика с правилния тип, езика ни я намира. Дали това ще стане по време на компилация, ще се разбере къде е функцията в кода, което се нарича мономорфизъм, или по време на изпълнение полиморфизъм, няма никакво значение. Въобще ние тук дефинираме нещо като интерфейс, ако не знаете Haskell, това се казва тип клас или type клас на английски, както ви казах на български, ще казвам някои имена, което има такава функция, която се взима самия тип, нали, връща стринг, и я имплементираме за територия и антифриз. Ако пием територия, хубаво, ако пием антифриз, мога слепем. Така, ето, в Ръст също нещо мога да правим с друг синтаксис. Вместо клас се казва това нещо trait. Всъщност от тук идва и названието на речницата в частта типажи. Trait се превежда като типаж на български, от FEMI и логиката. И просто по същия начин дефинираме така функцията в таратора отгоре. И този ad-hoc полиморфизъм работи в тези езици. Синтаксиса на извикване на функцията е различен. Да речем в Haskell бих казал drink и ти бих подал стойността. А тук казваме стойност.drink и то няма значение дали синтаксиса е различен или не, работи по един същи начин. Момента сметането с прости типове, от което почнахме, няма идеята за полиморфизъм. Има една друга идея за полиморфизъм, различна от ad-hoc полиморфизма, която ако я добавим, ще получим друго известно ламбда смятане, което се нарича ламбда смятане от втори ред или система F, което е надграждане пак на това ламбда смятане с прости типове. И то поддържа параметричен полиморфизъм, който е различен от ad-hoc полиморфизма, защото може функции да приемат някакъв обобщаващ тип, който, в смисъл в ad-hoc полиморфизма, функциите приемат някакъв обобщаващ тип, докато в параметричния полиморфизъм могат да приемат всеки тип или range от типове. Да речем тук. Списък от какъвто и да е елемент, типа A, той е променлива, той е параметър, т.е. това се нарича параметричен тип. Length се дефинира като нещо, което взима списък от някакъв тип и връща integer. Не ни интересува какъв е типа, да намерим дължината на списък. Същото нещо в Ръст. Казваме, че хикс от тип T и тази функция, не знам какво ще прави точно с хикса, но мога да вземе всичко, абсолютно всичко. И нещо интересно, за което е малко свързано с това, малко не е, но над него ще градим след малко. В някои езици имаме нещо като функции, които работят върху типове. Не върху стойности, а върху типове. Функции, които взимат тип и вършат нов тип, базиран на дадения. И такива функции всъщност видяхме с примерите, аз ще ви покажа пак. И те са известни като тип конструктори, type constructors, type builders. И сега ще говорим за тип конструкторите. Тип конструкторите са нещо като функции, които взимат тип и връщат тип, както казах, и ще го повторя още един път. Можем да приемем самите тях за типове всъщност, и част от езика. И ако ги приемем за типове, ако допуснем това и го приемем, за типове, които не могат да имат стойности, това означава, че можем да направим тип конструктори, които връщат тип конструктори. Което означава, че можем да направим с кърлинг тип конструктори на повече параметри, както направихме с функциите. Това нещо сигурно ви обърква, сега ще ви покажа примери с тип конструктори. Maybe-то, което гледахме, е тип конструктор. Вижте, maybe A. A е параметричен тип. Като имаме параметрични типове, по този начин получаваме такива тип конструктори. Вие не можете да имате maybe A. Трябва да имате maybe int или maybe bool или нещо такова. Трябва да имате конкретен тип. Тоест да му подадете, ако му подадете на maybe int, ще стане maybe int. Подавате му тип и връща нов тип. Затова е тип конструктор. Което е nothing или just A. И ето ви maybe int, което е just 42. Нали? Сега вече е по-ясно какво е тип конструктор. Either е друг тип конструктор, който го видяхме при сумата. Той взима два параметра, A и B. Тук може да му подадеме either int bool, един тип, нов. Either int int е друг тип, т.е. пак е тип конструктор, е нещо като тип, който прави тип. В Ръст имате наречените дженерици. Option тук е тип конструктор. Той option от T нищо не означава, обаче option от U32 означава нещо. И може да има стойности като сам 2. И с помощта на генерици и темплети в C++ имаме нещо като тип конструктори. Друг пример за тип конструктор е самия списък. В Haskell квадратните скобки правят тип конструктор.
Тук в това е OCaml, съм ви дефинирал списък, който int list имахме преди. Сега е просто a', който е параметричен тип, който е nil и произведение от типа на a, някаква стойност. Като направим инстанция на този тип конструктор, ще видим каква е стойността, може би int, и списък от същите стойности. В Go, да речем, нямаме тип конструктори, следва, че нямаме параметричен полиморфизъм, който прави типовата система малко по-слаба, да речем, типовата система на ръст. Слаба в смисъл, че няма този екстеншън. Може да си играем с интерфейс по този начин, както едно време в ранните версии на Java с Object, но не е същото. Та, системата F, казахме, че е надграждане над ламбда смятането с прости типове, при които една функция спрямо какъв тип са стойностите и връща различни стойности. Сега правим още едно надграждане на тази система, когато добавяме и тип конструкторите, т.е. тип функции, които спрямо ти връщат тип. И тогава получаваме систем F омега, друга система, такава. Та нещо интересно. Систем при нормалното функционално програмиране, при Simply Typed Lambda Calculus, имаме стойности, които зависят от стойности, т.е. функциите. Те са най-простия тип конструктор. Самата дефиниция на функция ви е тип конструктор и Simply Typed Lambda Calculus само нея има. Защото ако използвате дефиницията на функция, може да си правите типовете функции с нея. Само този. В System F добавихме стойности, които могат да зависят от типове. В System F Omega добавихме типове, които могат да зависят от типове. И всяко такова надграждане води до по-богата типова система. Даже може да имаме типове, които зависят от стойности, това се нарича Dependent Types. Ние няма да говорим за тях. В това Lambda куп, защото тия неща са описани. Очевидно, че типове като int и iterator са по-различни от типове като maybe a. Първите могат да си ги представим лесно като множество стойности, както го правихме. Но като другите пораждат такива множество стойности, тип конструкторите. Дали не можем да говорим за типове на типовете? Можем, това се нарича вид. Всички типове, които могат да имат стойности или са конкретни типове, са от вида звездичка. Тип конструктори само с един аргумент като maybe са от вида звездичка, стрелкичка, звездичка. Познато ли ви е това нещо? Тип конструктори с два аргумента, като either, с звездичка, стрелкичка, звездичка, стрелкичка, звездичка. Много прилича на функции. И така може да продължим до безкрайност. И забележете, че ето това нещо, звездичка към звездичка, звездичка, не мога да го кажа, е същото като това. Тоест, нещо, което взима тип конструктор, който взима тип и връща тип конструктор. Да, който накрая ще върне конкретен тип. Но е различно от тип конструктор, който взима тип конструктор и връща конкретен тип. Така, такива тип конструктори може да наричаме тип конструктори от по-висок ред. И такива си казваме, че имат higher kinded types. Kind е вид. И мога да правим, както мога да правим с функция от по-висок ред готини абстракции на тема стойности, така мога да правим с тип конструктори от по-висок ред готини абстракции на тема типове. И имаме много по-богата типова система. Мога да правим магии. Ще ви покажа една магия след малко. Доста езици не поддържат такива типове. Да речем, OCaml и Haskell ги поддържат. Но раз да речем не. Също и Java не ги поддържа, C Sharp не ги поддържа, Elm не ги поддържа. Именно затова в Haskell може да си дефинираме това, тази магия. В момента в текущия Haskell не е дефиниран така с апликатив, но няма защо да вкараме апликатив тук. Това е тип конструктор, който взима типа, но ако видите как се използва, той също се тип конструктор отдолу. А какво е монад? Е, монада е моноид в категорията на ендофункторите, няма защо да ви го обяснявам, това е много просто. Стигнахме във времето си, даже с 3 минути по-рано. Аз съм Николай Цветинов, имам Twitter, ще го махна сигурно скоро, защото ми писнат политкоректни глупости. Имам си блог. Ей това нещо, което до сега говорих него, го има във формата на блогпост, много по-подробно и не бързам така да го говоря, защото нямам време. И ако ви е интересно, мога да го прочетете. Той е в BG частта на блога. Types. А това е котето от Binding of Isaac. Добре. Имаме време за въпроси, така че ако някой иска да пита нещо. Не бях подготвен за време за въпроси. Ами то, доколкото... Дали, това беше горе-долу въведение в The Curry Howard Correspondence. Не сме говорили за Curry Howard Correspondence, но да. Ай, добре. Мен по-скоро въпросът ми е, защо не продължиш малко повече с тази лекция и може би в блогпоста го има. Да отидеш на ниво по-навътре и да кажеш, че има езици, чиято единствена работа е това. Смисъл, нали,
дали, като такива формални езици, като кок, примерно. Вчера, или... Вчера има ли някаква презентация? Имаше, да, да, да. Ето. Трябваше се в обратен ред, значи. Некво дежаву, че ти фана това зелено купче, като миналата година, на същото място, горе на същото време. Може би добра идея в смисъл, това ми беше идеята, да продължиш малко по-навътре с... Блокпост, ако четете блокчето, има някакви неща преди него, които са свързани по някакъв начин с него и бъдеще, може би, ако не ме мързи, както ви, ако видите как ги пиша, честотата е на около 6 месеца, ново има, мога се сета. Трябва да има някаква конференция да ме накара да формулирам нещо, да го напиша, иначе ще ме мързи. Тази конференция ме накара да напиша това. Други... Очевидно специалист, за да изнесе такава обемна, задъхана лекция, очевидно познава много добре езиците, много добре е вникнал. Кажете, не, това е моя оценка, не може да я върна това. Кажете как се развиват, моля ви, ако може, кажете накратко, как очаквате да се развиват езиците и съществуващите, и новопоявилите се, по отношение на типизацията. Как очаквате тя да се развива, да се добавя, да очакваме поява на нещо интересно или имплементация на нещо, което все още е само ето така на чертожните маси? Не съм аз човека, който мога да говори това нещо. В смисъл, не съм толкова... Оценили сте малко по-високо от това. Не мога аз да видя в математиката какви неща се развиват, защото просто съм някакъв любител такъв, който гледа да обясни нещо математическо на по, да кажем, програмистски език, промишлено програмистски език. Това, което нали, е следващото, което го въвало там с Идрис и Агда и такива неща, е dependent type-овете, за които взех да чета напоследък. И може би някой ден ще говорим и за тях. Може би другата година ще видим. Мога да не мързи. Мога не съм жив. Съзнае. Благодаря. Не мога да ви помогна. Оценихте ме много високо. А, не съм толкова висок. Въпросът ми е, защо линковете към Бога ти понякога са на HTTPS, понякога са на HTTP? Интересен въпрос, защото съм го копирал тъпо от някъде. По принцип е HTTPS блокчето. Но много хубаво наблюдение имаш. Хубаво око за тия неща, трябва да го правя. Други въпроси? В принцип отговор на този въпрос е, защото съм идиот. Да. Ами, добре, благодарим, че ме дадохте.